Ого. Красива работа да му ебеш майката. Ево, коле. Тази първ път го видим, това не мога да влезне. Емоцията си струва. Браво, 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 браво. Да. Фаня за опашка. Тя се е фанала за опашка. Дръж куче са за опашката, ама фаня като хората. Ще удари сега и довижда. Ево. Така. Имаме си рибарка вече. Колега, не ти се признава улова, това пуженето. Браво, браво, браво. Аз клипче правя. Защото на клипчето се кефат хората в нето. Колечке, оти да си отправи. Се бутай там. Браво. Всяко много и се оплава сигурно. Това сега ще опусне. Гусния. Тя не може. Я виж на устата за немането е кукър и дали ако има устата. Няма тя за опашка. Лео. Много готин. Чакай да снимаме. Как ме гоши, бе? На кой от нас? Декофрира се ме, като тръгнах да вада. Ето към задната твърка се ме стърна. Не ударя. Даже не ми ударя, тя ли свирна нищо, трябва да пускаш. Пускате ме как 16 лева на кило. Хай, поне 8-10 кила. Море, ако ме питаш, аз съм готов да си я изям. Айде, Пети, може ли да вземем ние? Не знам. Може ли да на вземем? кило? На кило се плаща. Ако си на витачка, питай. Аз винаги съм... Трябва да се пуска. Аз винаги съм готов да думна една сетра. Ходи бързо муска да не седи на ветър. Да, защото ще се потака. Ей, там в... Вътре в кафето питайте. Това е техна работа. Хайде, да те документирам си. Животно. Черепило. Това имаше такова сакче. Добре, Много спокойно си изварил. значи